Здравейте, мили мои, добре дошли в поредното епизод от поредичката на The Last Farmer. В 10-то епизод ще мисля да раздвижаме доста нещата, да отидем, да запалим автомобила, да обиколим, да съберем много ресурси, за да направим наистина нашата база тук непроницаема за зомбитата и за да може наистина да вземем да имаме по-добро развитие. Сами виждате, че долу в ляво, там където съм и яденето и водата и всичко останало, съм в критичния минимум, затова без повече приказки, без повече да се бавя, мисля наистина да започнем да действаме, защото сме окъсали страшно много. Имаме само един само едно, имаме кокошка, братле, която аз трябва да си прибера. Така, другото нещо обаче, което имам, е тук тези шипове, които, братле, всеки път се буча на тях. Но мога да го махна. Изи. Просто работата е изи. И тези двете ще ги вземат тези планки. Въпрос е, мога ли да излезна с колата? А то, уа, аз ще умра от собственици си такова. Така, сега, това, което трябва да направя обаче, е първо да хапна, защото съм на много малко храна. После трябва да отида да направя бандажка. Имам ли бандажка в себе си? Нямам. Трябва да се направя бандажка, защото защото ще умра. Дори две бандажки ще си направя, които ще ползвам. Едната и другата. Така. Имах една кофа някъде. Аз откъде да знам, бе? Аз нямам никакви зеленчуци, аз съм изял всичко. Чай поне пия. Аз нямам никакви зеленчуци, бе, момчета. Това е проблем. Имам лук. И това е. И за един лук. Милитари трък. С 10 картофа. Откъде да ги вземате 10 картофа, въртле? Вие луди ли сте? Аз нямам един картоф. Имам само лук и тикви. Къде са ми наистина картофите? Нямам. Аз съм ги изял. Това какво е? Ма изобщо няма се занимавам. Я, тук имам ли картофи? А, имам! О, имам! О, имам! Ха-ха! Бързо! Бързо да изтичам да ни занесе картофи, да нямам проблеми. 10 картофа искали. Майко! Ще правят пръжни картофи. Леле, братле, как започваме? Не знаех. На кой да ги дам? На кой да ги дам? Ало? Добре. Добре. Сега това, което искам да направя обаче, трябва да си направя брадва. Жестока нужда от брадва имам. Ама жестока нужда от брадва. Дайте да оставим тук тези картофи. А това какво е? Мога ли вече? Не мога. Така. Ще оставя тук картофа. Шовел имам. Добре, имам тук достатъчно. Обчакай, даже аз мога да ги смести тези неща така, да си освободя място. Това е изобщо. Не знам. Така. Но трябва да си направя брадва. За брадвата ми трябват две пръчки и два камъка. Сега тук някъде. Аз имам и краставички тук, бе. Добре, но тук някъде имах камъни. Ето ги камъните. Дайте да си направим. Моля се да ми трябва же. Така, брадва. Трябва брадва. Зеле. Това зеле мога ли да го... дай да посадиме тоя лук. Тоя лук да го посадим. Така. Чай да махнем тук тези неща. Левелите. Не. Добре сме. То лук ще го хвърля тук. Чудесно. Сега, това, което искам да видя обаче, тук има ни стени. Defense Gate Wall.
А Defense Law какво значи? Defense Law. А това е само тако. Аха, Defense Law трябва да е отвънка. Тоест, разбрах. Айде отиваме. Палиме и изчезваме. Колата как е? Супер. Но може би трябва да си да махна тези неща. Я да видя само тук. Фуям, това няма ми трябва. Това няма да ми трябва, това няма да ми трябва. Това ще ми трябва. Тези камъни няма да ми трябват и тези дъски няма да ми трябват. Водичка имам, даже ще си ги преместя тук така. Лопата, това може и да ми потрябва. Добре. Аз, а как да излезна с ескейп? Къде е това зомби сега? И то няма нищо. Добре, я да затворя с тея. Така, тръгваме, момчета, тръгваме. Много е важно, много е важно да тръгваме. Отиваме на бензиностанция, защото там със сигурност има някакви неща, които мога да си взема. И отзад зад бензиностанцията имаше такова. Едни палети с дъски, които трябва да вземем в днешния епизод. Вече. Извинявайте. Така че отиваме на бензиностанцията. Гориво ми трябва. Ако може да намерим там и гориво, няма да е лошо. Ще да направим един портабъл. Добре. Супер. Я да го гледаме първо за гориво. Защото много искам да знам откъде си пълним гориво. Тук не може. От тези камиони. От тази цистерна. Дали не мога да си тръкне малко гориво? Не. Добре, давайте. Къде ми е братвата? Почваме. Давай, събирай, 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 че тези дъски ще ни трябват супер много. Въпрос е, че дигаме шум. Но такива ще ни трябват. Добре, събирай, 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 събирай. Чай се отдалеча, чай се отдалеча, чакай се отдалеча. Леле, колко дървен материал има тук. Там едно зомби. Събирам до последно. Давай. И трябва да се направим един портатив workbench, не за друго, а за да може да си правим бандажки, ако случайно е окъсане.
тъй като в момента нямам никакви бандажки. Така. Има ли още място? Я да видя. О, имаме още малко място. Добре, продължаваме. А то реално аз мога да ги прехвърля в колата и да продължа да събирам някакви неща. Но ни трябва и храна. Как сме? Пълни сме, добре. Бързо. Прехвърляме ги в колата тези неща. О, супер. Добре. Колата, ред си вика, е почти пълна. Но трябва да намерим нещо за ядене. Другия вариант е да взема ей това. И да съберем и малко желязо. Макар че това желязо не знам за какво не е за момент. По-скоро трябва да търсим храна. И предлагам да палим. Аз и гориво нямам. И да отидем в някои от другите сгради, в които не сме били. Давай. Я да видим карта само. Ей тук, ей тук не сме били. Добре, отиваме. Малко е криминално, защото става обяд, тук има и прасе. Леле, колко дървета има. Картоф. И тук има още картофи. Чай си взема, брат, това. Дайте да влезем тук. Има още дървен материал. И то много. И тикви. О, има и къде да спим. Моркови. Добре, ще ги взема, взимам ги. Някой ме чупят ли? Оп, вафличка. Направо я взимам. Бате, много е яка играта. Това какво е? Bottle caps. За какво съм я? Добре, тук сме видяли всичко. Там има зомби. Тук горе. Добре. Колата как е? Изчезваме. Трябват ни обаче дрехи. Да дадем още малко планки.
Нямам повече място. А в колата имаме ли място? В колата няма място. А в такъв случай изчезвам. Лошото е, че нямаме много гориво, а не намираме гориво. Но мога да ги убива тея. И да събира дрехи от тях. То е толкова го блъснеме, ще не даде много дрехи. Военния. Направо го блъскам. Така, то го блъснахме. Искам да блъсна и военния обаче. Това прасе, как да го хванаме? Тя няма нищо. Чай да хвана прасето. Взимам прасето, братле. То го няма. Аз трябва да го носа. Е, стига. И сега какво? Чакай. Добре. И сега това прасе. Дали не ми заби играта, когато се опитах да влезна в колата с прасето? И трябваше, и естествено нямах и сейф, и трябваше всичко... Мога да сейфам направо. Направо искам да сейфам и тук. Я да видим. Ще стане ли? Да. И трябваше да преиграя всичко това, което преиграх преди малко на ново. Важното е, че събрах отново дървета. Събрах си някакви парцали и директно отивам към вкъщи, защото ми се щупи брадвата. Така че тук по пътя може би ще блъснем още някой друг зомби, да мога да вземем още някой друг парцал, защото ще ни трябва. Ето първо това зомби веднага го взимам. Количка. Тук дядо ви е поводял. Стига с тия коли, бе. Аз ще презобя с тия коли, бе. Дайте працалче, а така. Влизай, газ. Добре, тук ако видим някой зомби, също няма да е лошо, но дайте да... По-важното е да се приберем. И да вкараме колата вътре. Влизай да я вкарваме. Така, супер. Сега, дайте да видим тук какво всъщност мога да правим, но аз може би първо трябва да хапна една краставица. Леля, то колко малко
Ми дава тая карта краставица. Какво да хапна, бе? Да хапна една тиква. Ужас. А от 9 толкова много зеленчуци намерих, но този път не можах да ги намеря. Толкова много, братле. Нищо. Какво стана? А, моркови. Добре. Дай да планте ми още тогава. Супер. И тук мога да го фърля тези два моркови да ги сложа тук. Окей, добре, дайте сега ми е по-интересно. Искам да видя, мога да направя от тези Defense Wall. О, 1 и 4. И мога да направя стотици. Стига толкова. Добре, дайте сега малко да оправим отвънка. Мога ли тук от вътрешната страна? Ей така да не ме виждат. Хем няма да мога да ги чупят. Обаче може би... Къде е това? Дай ми го това. Може би трябва да махна и това от тук. Така. Я чакай. Я го остави това. Прибери го, вече не ми трябва. Това мога ли да го преместя? Не мога. Кофти. Дай ми го пак. Къде е? Това нещо, какво ми трябва? 3 камъка и 2 пръчки. Тук има някъде. Аз имам една пръчка в себе си. 3 камъка ще намеря. То камъни нека да няма. Пръчки ще намериме. Така. Защото ако ги сложа отвънка, така е добре, а? Вътре няма да могат да влезнат. Какво ми трябваше? Още един камък, мисля, че. Я да видя. Да. Но няма много такива. Камък е една пръчка. Ай ще взема да имам, ще събера тук, така и така ги видях. Трябват ми пръчки. Айде. Една портативна workbench, един портативен workbench трябва да направим, защото да мога на такива места, когато ходя да си крафтвам някакви работи, които са ми от жизнена необходимост. Кокошката ми! Я влизай вътре. Влизай вътре. Ха-ха! Я влизай вътре. Горката. Какво казахме? Това ми трябва. Така, за да му си разчисти тук нещата. Как ги въртим? Искам да не ме виждат зомбитата. Ако някой се чуете, що ги правят тези работи? Сега си карта за какво ги слагаш. Искам да не ме виждат зомбитата въртле. Искам изобщо да нямам допир до зомбита. Ей така. То тук не мога да влезе, защото преди ще му пречи най-вероятно тия гуми. Аз мога да поглеждам тук за какво става въпрос. Но тук мога да си сложа още и така, да си затворя прозорците. И това не, мога и него да го махна тук. Така, и си крафна още една стена, защото мога.
Крафт. Къде отиде? Аз съм от 3. Прецаках се малко. И това ще го направим тук така. Окей. Дет си вика... оправихме ги. Това ми го дай. Така. Сега... трябва да махна тази стена от тук. Тук какво мога да си направя? Metal crate. Крафт. Супер. Това е по-готино от това, което имаме, така или иначе. Супер. Тук мога да слагаме някакви неща. Окей, веднага слагам тия стени, защото няма да ми трябват. Така. Сега това, което искам да направя обаче е от тези... искам да направя... портатив workbench. Мога да го направя. Правя го. Какво значи портатив? Че мога да си я взимам с мен и да си я слагам в джоба. Супер, ей тук ще си я сложа. Така, следващото нещо, което искам да направя е плантър. За плантъра ми трябва пръст. Айде. Излизаме тук в задния двор. Така, 3. 4. Стигат ми толкова. Така, плантерите. 1, 2, 3. И ще ги наредим и тук. 1, 2. Да се надяваме, че зомбитата няма да ги щупят. И тук ще сложа и така. 1. А имам ли още пръст? Имам още една пръст. Айде да направим още една. Нямам дъски. Маните да нямам, бате. Колата е пълна с дъски. Айде само да нямам дъски. Даже мога да ги преместя и тук. В сторича. Къде е това? Ей, тук да се будне, да се бодне. Кокошката, кокошката. Кокошката, братле. Добре. Имам ли такова? Нали направих още, но не съм. Така, сега вече мога да взема да си посадя някакви неща тук. Задължително. Така, има ли още други тук, те всичките какво са? Желязо. Дъски. Още дъски. Още желязо. Оп, домати. Я да видим друг другото. Аз съм си събрал сумата и неща. Камъни. И парцали. Супер. За бандажки. Две краставици. Две краставици мога да ги сложим тук. Да имаме евентуално до те от армията. Оп, и две зелки. What? И две зелки. Тях мога да ги сложим тук при тези зелки. Супер. Тук друга трубичка, нещо с нещо. Няма. Ами хубаво. Значи това, което трябва да направя, мили мои,
Е, да взема да хапна, примерно, една зелка. И я си легна. Чай да сейфам. Чай да сейфам докато мога. Че направихме доста добри неща. Така, трябва да разтоварим обаче колата. Но може би първо трябва да пия вода. Лери, каква тъмница. Не, тук ще само храната, тук ще слагаме тези работи. Така. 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 Окей. И тя дъски, а те ще си носа в мене за всеки случай, мога да ми потребят за нещо. Тая лопата сега не ми трябва и това не ми трябва. Добре. А има ли някакъв друг? А за това какво ми трябваха? Железо. Вънка чувам зомбитата, братле, и... Имам 23 желязо. Чувам ги отвънка, всичките зомбите искат да влязат при мене, бе. Чупи, бе. Ужас. Сега да видим, тук какво може да строим? Fertilizer machine. А някакви лампи може ли да правим? Campfire. За campfire 10 камера. Камъка, камера. Standing torch. Ей, това искам да направя, но ми трябва въжета. Аз не искам да давам такова за въжета. Нещо друго, което не сме правили... Еми няма. Doro, ей, Doro, Tro. Foundation, Farming Fence, Gate, Farming Face, Stakes, Defense Wall. Я добре ме рекордът. Супер сме. Добре, мисля, че друго не ми остава, обаче, освен да те си направи една-две бандажки. Така и да изчезваме. А тая кокошка, какво, може ли да ми прави някакви работи, освен да... Примерно яйца, може ли да ми снася? Добре, дайте да пробваме да направим фарминг фенс. Тя къде отиде? И примерно, тук е някъде, само че къде да го направим? Ей, тук да затварям кокошката вътре. Чай да видим. Не, не. И ако взема и това прасе. Та врата ще ми трябва, бе. Като леглото ще ги гледам животните. Мога ли... Къде отиде кокошката? Яйва. Да не се притеснявам да я... Аха.
Е, супер, значи не ми трябва врата. Оставя тази кокошка. Значи си направим още една... Ела тук. А, така. Да не се притеснявам, като отварям просто. Освен да отиваме да разузнаем още малко. Това какво е? Госпожице, моля ли малко по-сериозно тук? Какво е това оригване? Добре, вадим колата и тръгваме. А мога ли да ги... What? Мога да ги апгрейдвам? А мога и да ги поправям? О, горе, тле, това е много яко. Това вече е съвсем друго, аз мога да си апгрейдвам всичко. Добре, значи трябват ми въжета със сигурност. Много въжета ми трябва. Това означава, че трябва да убиваме много зомбите. И най-готините зомбите за... Чакай да отида да сипя вода. И най-готините зомбита за убиване са тея. Кажи го да е. Военните, защото тях винаги има някакви готини работи. Я да видя само картата. Има ли някакви въпросителни някъде? Ох, мамо. Ей, тук. Леле, майко. Добре, тръгваме. Тръгваме към въпросителните, защото имам нужда от бензин, имам нужда от някакви нови неща да намираме. Да се качим от тук. Не може, добре, добре. Няма да хабиме бензин. Че и без друго нямаме. Много интересно да ми кажете откъде мога да се намеря бензин. Защото свършени бензина, нещата загрубяват жестоко. Тъй като колата ни в момента е единственото спасение. Това, което мога да направя аз случая тук, е да тръгна по пътя. Предния път ходихме тук до нея къщи, но аз реално не знам какво има след тези къщи. След тези къщи не знам какво има. Затова може би ще има още малко нататък. Тук е най-далечното място, на което съм ходил. Има военна база, което е проблем, но на самия път, да, там няма да ходим, там има военна база, добре, но на самия има нещо друго. Въпросът е, че в даден момент ще стигна място, от което няма да има връщане. А не мога ли да пълня гориво от тези автомобили, бе? Моля ти се, бе. Дай тази това. Не мога. Това е слаба бандашката тук. Добре, дайте да мръднем малко пеша. Не пеша не. Пеша не, дай с колата. Това като го гледам там не ми харесва.
Мате, много е напрегната играта, момчета. Много е напрегната, ще хвърлям зомбита. Зомбите нямат нищо с тях, бе, братле. Ще умра от глаза. Има ли вариант тези камиони да има гориво? Качвам се горе да гледам. Travel, welcome, come in, don't be afraid, looking for iron, you're in luck, you've got plenty. And this is the only place around where you can find it. I see the interest in your eyes, but there is one condition, I'll trade with you, but only if you do something for me. I need a cassette with music by the Desert Walkers. I was a big fan of theirs and not as strong as I used to be, and it's too dangerous for me to go outside. At the hypermarket near the city, they used to sell those cassettes. I think one of them might still be there. Bring it to me and we can make a deal. Бат, той е някакъв тука, с който ще мога да купувам желязо от него, но той иска да му намеря някаква касета. С която касета да му я дам после, за да мога да правим някакви работи. А тук горе няма нищо, за какво се качва? То тук ми развали всичко. Трябва ми храна спешно. Добре, намерихме някакъв печага, който ще пазарим някакви работи от него, което е готино. Въпросът е, че аз трябва влезна някъде да търся храна. По най-бързия начин. Door is locked. Ай, стига, не мога да я разбия. Защо е заключена тая врата, бе? Не ми кажа, че тук няма нищо друго, освен тоя. Аз имам ли храна? Нямам. Iron pickaxe. Добре, защо не мога тея? Я го изкарай това, бе. Стон, така, торч. Добре. Не мога, исках да си направя локпик, явно не мога. Аз ще умра от глад. Тука няма нищо. И тука ще заключваме, бе. Стига, въртле. Изчезвам, умирам. И горивото ми свършва. Другия вариант са ми зомбитата. Да има в някой вафличка. Край. Добре, тръгваме с поне бързи начин. Трябва да се прибера, иначе ще умра от глад. Бахти градата. Не, те тука нямат нищо тея. Изчезвам.
изчезвам, защото ще умра. Прибираме се. Лошото е, че ще изхъбиме гориво тук за прибирането. А може да хапнем някъде нещо. Да заложим глада. Трябва да си взем храна в себе си. Другия вариант е да намерим картоф. Другия вариант е да намерим картоф. Даже това може би по-добрия вариант. Тук някъде ако намерим картоф. Просто да изявим картоф, братле. Моля ти си. Стига, не ми трябва това, бе. Количка. Трябва ми вафличка, бе. Ай, стига, бе, бате. Някакво детенце. Това детенце. Стига, бе! О, ес. О, ес. Добре. Какво е това? Фертилайзер. Тук били ли сме вътре? Та, вафа няма да ям още. Тук имам моркови. Окей, супер сме. Добре, добре, бе. Леле, так, какво прави там, бе? От какво да се отърва? От камъните. Тос, го затварям. Ще фърля. Що ме за семена? Не, не, тръгвам си, стига толкова. Искам да обиколя само тук, евентуално да намерим някакво гориво или нещо от сорта, тъй като наистина имам нужда от... А що не мога да взимам повече от един същ вид? Имам нужда от гориво, братле. Прибирам се, ай, стия толкова. Чай тук горе, какво има. Нищо. Много е окъсано. Много е укъсно, много е трудно, бе, бате. То няма нищо, бе. Консерва. О, ес, добре.
откъде ще си взимам гориво? Как мога да няма толкова? Аз очаквах да има доста повече гориво. Да, и тръгваме си, момче. Стига толкова. Стига, че епизодът пак стана много дълъг. Мисля, че направихме доста неща. Разбира се, очаквам вашите предложения и не, най-вече очаквам да разберем откъде мога да си взимам гориво. Тъй като може би горивото е едно от най-кофти нещата. Може би ще има някой, от който да си пазарим гориво. По-нататъка. Просто трябва да го намерим. Може би е някъде другаде. Но ми хареса, че намерихме блупринт, намерихме си, направихме си стени. Може да ги апгрейдваме тези стени. Общо взето ще стане супер място, което супер база ще имаме. Но с това гориво не знам. Предполагам, че както намерихме такъв за желязо, ще намерим и такъв за гориво. Въпросът е, че нямам идея как ще процедираме там. И другото, което ми е интересно, мога ли да крафтна са едно-две въжета? Едно-две въжета. И да взема да... Мога ли да апгрейдна тук портала? Те ни трябва 3 въжета и 4... Ей... Добре. Още едно въже. И желязо. Желязо? Що нямам желязо? Къде има всичкото желязо? Имах толкова много желязо. Ски наистина нямам желязо. Защото го направих на това, да, на бенча го направих, то бенч ми глътна всичкото желязо. Добре, поне ли съм го изгубил. Така, я да апгрейднем тук. О, ес! Супер, добре, харесва ми. Стана супер яко, стана бетон работата. Добре. Мир мой, мисля, това да бъде всичко за това видео. Ако ви харесва, наставете малко съвети, коментар, не забравяйте да се абонирате за канала, ако искате да видите какво ще случи тук нататък, защото поредичката ще бъде много яка. Тепърва ще има неща, които да разкриваме, да правим, да действаме, да оцеляваме. Много ми харесва играта, наистина има страшно много неща за правене. Надявам се и на вас. Желавам ви да сте здрави, да сте добри и отговорни. Чао!